В днешното ни видео ще говорим за термометъра. Може да бъде студено или горещо. Студено ми е, горещо ми е. А ето какво е навън. Студено е, хладно е, топло е, горещо е. Термометър, температура. Температурата се измерва по два начина. Може да бъде по Целзий и по Фаренхайт. 0 градуса. Над нулата и под нулата. Най-ниската температура е минимална температура, а най-високата температура е максимална температура. Ако ви е харесало, може да ни последвате.